Господин Васе, вашите момчета направиха нулево реми срещу Ботев Пловдив в предишния кръг тук в Разград. Имаха известни проблеми с натрупана умора. Възстановени и готови ли са те напълно за предстоящия матч с Нефтохимик в Бургас? Да, възстановени са. Готови са за матча в Бургас. Отиваме с една единствена мисъл да биеме. Имаме там малко, изостанахме с точките от първия от ЦСКА. Трябва да наваксаме. Сега вече влизаме в по-така лека програма, относно казано, че така са ни по-леки мачовете, въпреки че няма да са ни леки. Но с оглед на това, че момчетата, които играят в Бел отбора, сега нямат матч, всички, които имат право да играят в U19, ще дойдат да играят, с изключение на национала Тони Иванов, който е ангажиран с националния отбор в Германия. Другите всички са на линия. Предполагам, че ще направим един добър матч и трябва да го спечелим. Сериозен съперник ли е Нефтохимик и какво очаквате от вашите момчета? Сериозен съперник е, да. Искам да, така да кажа, че всички отбори срещу Лудогорец се фърлят на, не на 100, на 200%. Ние сме страхотен дразнител за другите отбори и изобщо не очаквам да е лесен матча. Да, но нашите момчета подходят така доста сериозно, което ще говорим сега и на тренировката в Съблекалната, и да се завърнем с 3 точки от Бургас. Вие сам казахте, много от вашите момчета играят и за Б отбора, играят срещу професионалисти в Б група. Наблюдавате ли от тях съзряване и израстване благодарение на тези мачове? Да, много голямо израстване. Това могат да го кажат най-вече господин Ради Здравков, който е с тях от началото на шампионата. Аз също тези мачове, които съм ги наблюдал, също и сега имам информация за последния мач, който не съм огледал, че са играли много силно. И тези момчета върват в възходяща така линия, като игрово поведение, като израстване в футболно отношение. И мисля, че въпрос на така на доста малко време, за да вече да влезнат да играят и в по-големия футбол.